Какъв човек е предприемачът? Предприемачът е такъв човек, който си поставя една цел, поставя си, иска да развие някакъв бизнес и не се интересува от това какви са пречките, т.е. че има пречки пред него, не се интересува от това какви проблеми може да се появят. Той се справя с това, което му е дадено в момента, намира решенията. И затова той е цитат на Теодор Рузвелт: правете каквото можете с това, което имате, там където сте. Не се спира, не казва и не чака да дойде по-добрия момент. Това е предприемача. Предприемачът има системно мислене. Какво означава да има човек системно мислене? Той да вижда света като система. Да вижда света като едно цяло, където отделните елементи функционират като един механизъм. Да вижда нещо, което го интересува в момента, в това как се вписва това нещо, как се вписва в цялата система, т.е. в неговата цялост и интегритет, т.е. включване в общото. И да може да вижда глобалната картина и възможностите в нея. И предприемача казва, че вижда цялата гора. Разбира се, важно е да види дървото в гората, но той е този, който може да види цялата картина. Много малко хора, впрочем, се раждат с такива качества, но още от сега искам да кажа, че те се възпитават, те се обучават и всеки може да ги придобие. Предприемачът също има способността да претегля реалистично рисковете и да предвижда развитието. Аз познавам много хора, които са предприемачи по вътрешно вградено усещане, но които не могат да претеглят реалистично рисковете и не могат да преценяват това, с което са се захванали, как ще свърши. Т.е. къде ще отида с това, с което са се захванали. Така че такъв човек предприемач трябва да възпита в себе си тая способност. Много добре да претегля ситуацията, рисковете и да вижда какво е следващата стъпка. Впрочем, да ви дам един пример. Моя ръководител, дългогодишен, имаше точно това качество да предвижда развитието на каквато и да било тема и винаги съм му се възхищавала на неговите способности да казва днес какво ще стане след 5 години и като минаха тези 5 години и то наистина ставаше. Предприемачът също е отговорен, решителен и отдаден. Думата му не се променя. Каквото е казал, той действа, отдава се на него и е твърд и непоколебим. Също така, друго качество на предприемача това е конкурентен човек. Обикновено предприемачите се борят, за да изпъкнат, за да са винаги първи, за да показват своите постижения. Той това усеща като вътрешна нужда. Също така има нагласата мога и ще го направя. Много често, когато започнеш да говориш с един човек за някаква, казваш, има такава и такава задача за теб, имам такава и такава цел, която искам да постигна, хайде да я направим заедно. Отсреща чуваш, това не може да стане. И започва да намира доводи, защо и как това не може да стане. Предприемачът има другата нагласа, противната нагласа. Той казва, аз мога, аз ще го направя. Предприемачът търси начин как да го направи, а не търси обяснение, защо не може да стане. И също така, друго важно качество на предприемача е да може да представя идеите си пред хората и да ги убеждава. Той е голям мотиватор. Предприемач. Ето такъв е той.